Първа книга на Ездра Глава първа В първата година на персийския цар Кира, за да се изпълни словото Господне от устата на Еремия, възбуди Господ духа на Кира персийски цар и той заповяда да прогласат по цялото му царство устно и писменно. Тъй говори Кир, цар персийски. Господ Бог Небесни ми даде всички земни царства и ми заповяда да му съградят дом в Ерусалим, що е в Юдея. Който между всички вас е от Неговия народ, Неговият Бог да бъде с Него, нека иде в Ерусалим, що е в Юдея, и да гради дома на Господа Бога Израилев на оня Бог, който е в Ерусалим. А всички останали, дето са останали по всички места, дето Той и да живее, нека му помогнат жителите на това място с сребро, с злато, с други мод с добитък и доброволни приноси за Божия дом, що е в Ерусалим. Тогава станаха от сеначалниците Юдини и Вениаминови. Свещениците и левитите, всякой чийто дух бе възбудил Бог да иде да градят Господния дом, що е в Ярусалим. И всички техни съседи им помагаха с сребърни съдове, с злато, с други моти, с добитък и с скъпи вещи, освен доброволните приноси за храма. А цар Кир извади съдовете на Господния дом, които Навуходоносор бе отнел от Ярусалим и ги бе поставил в дома на своя Бог. Изнесе ги Кир, цар персийски, с ръката на Митридата, ковчежника, а той ги предаде сброй на шешба цара, княз Юдин. И ето брои им. Златни блюда 30, сребърни блюда 1000, ножове 29, златни чаши 30, сребърни чаши двойни 410, други съдови 1000. Всичко съдове, златни и сребърни, 5400. Всичко това взе със себе си шешба цар, когато преселниците тръгнаха от Вавилон за Ярусалим. Глава 2. Ето синовете на страната от преселените пленници, които Вавилонският цар Навуходоносор беше откарал в Вавилон, които се върнаха в Ярусалим и Юдея, всеки свой град, и които додоха с Зорова Веля, Иисуса, Неемия, Сарая, Реелая, Мардохея, Вилшана, Мисфара, Бигвая, Рехума, Ваана. Ето броя на людите от народа Изрилев. Синове Парошеви 2172. Синове Сафатиеви 372. Синове Арахови 775. Синове Пахат Муавови от синовете Исусови и Йоавови 2812. Синове Аламови 1254. Синове Затуеви 945. Синове Закхаеви 760 синове Ваниеви 642, синове Бебаеви 623, синове Азгадови 1222, синове Адоникамови 666, синове Бигваеви 2506, синове Адинови 454, синове Атерови от Дума Езекиев 98, синове Бецаеви 323, синове Йорови 112, синове Хашумови 223, Синове Гибарови 95, родени в Витлеем 123, жители от Нетофа 56, жители от Анатот 128, родени в Азмавет 42, родени в Кирят и Ерим, Кефира и Берот 743, родени в Рама и Гева 621, жители от Михмис 122, жители от Витили и Гай 223, родени в Нево 52, родени в Макбиш 156, Синове на другия Елам 1254, синове Харимови 320, родени в Лида Хадат и Оно 725, родени в Ерихон 345, родени в Сенай 3630. Свещеници, синове Иедаеви от дома Исусов 973, синове Имерови 1052, синове Пашхорови 1247, синове Харимови 1017, левити. Синове на Исуса и Кадмиила от синовете Годавиеви, 74, певци синове Асафови, 128, синове на вратари, синове Шалумови, синове Атерови, синове Талмонови, синове Акувови, синове на Хатита, синове Шоваеви. всичко 136. Нетинеи, синове на циха, синове на Хасуфа, синове Табаотови, синове Керосови, Сияха, синове на сиаха, синове. Фадонови, синове на Лебана, синове на Хагаба, синове Акувови, синове Хагавови, синове Шамлаеви, синове Хананови, синове Гиделови, синове Гахарови, синове Реваеви, синове Рецинови, синове на Некода, синове Гамазови, синове на Уза, синове Пасеахови, синове Бесаеви, синове на Асна, синове Меонимови, синове Нефисимови, синове Бакбукови, синове на Хакуфа, синове Хархурови, синове Бацлутови, синове на Мехида, синове на Харша, синове Баркосови, синове на Сисра, синове Тамахови, синове нецияхови, синове на Хатифа, синове на Соломоновите слуги, синове Сотаеви, синове Гасоферетови, синове на Феруда, синове на Иала, синове Дарконови, синове Гиделови, синове Сефатиеви, Синове Хатилови, синове Похерет Гацебаимови, синове Амиеви, всичко нейтиней -ней, и синове на Соломоновите слуги 392. -ма. А ето излезете от Тел Мелах, Тел Харша, Херуб Аданимер, които не можаха да покажат ни поколението си, ни рода си дали суд Израил. Синове Делаиеви, синове Товиеви, синове на Некода, 652. -ма а от синовете свещенически, синове Хабаеви, синове Хакоцови, синове на Верзелия, който взе жена от дъщерите на Галадеца Верзелия и почна да се нарича на тяхно име, те търсиха своята родословна записка и я не намериха, затова бидоха изключени от свещенството. И Тиршата им каза да не ядат от великата светиня, докле не се издигне свещеник с Урим и Тумим. Цялото общество заедно се състоеше от 42 360 души, освен слугите им и слугините им, които бяха 7337 и при тях 200 певци и певици. Коне имаха 736, мъски 245, камили имаха 435, осли 6720. Някой от отценачалниците, като дойдоха при дома Господен, що е в Ерусалим, на драго сърце даряваха за дома Божи, за да го възобновят върху основите му, колкото им стигаше ръка, те дадоха съкровищницата за работа, 61 000 драхми злато и 5 000 мнаси сребро и 100 свещенически одежди. Тъй си заживяха пак свещеници и левити, и нароти певци, и вратари, и нетинеи и цял Израил в градовете си. Глава трета. Когато настъпи седмият месец и синовете Израилеви вече бяха по градовете. Народът се събра като един човек в Ярусалим. Тогава стана Иисус, син Йоседеков, и братята му, свещеници в Зорова вел, син Салатиилев и братята му, и съградиха на Бога Израилев жертвеник, за да възнасят върху него всесъжение, както е писано в закона на Моисея човека Божий. Поставиха жертвеника върху основите му, понеже се бояха от другоземните народи, и почнаха да възнасят върху него всесъжение Господу. Сесъжение утрени и вечерни. И празнуваха празника шатри, както бе заповядано със всекидневни дневни сесъжения, в определен брой по устава за всеки ден. След това извършваха редовно се и в новомесечия, и във всички празници посветени Господу, както и доброволни приноси Господу от всеки го, който желаеше. А от първия ден на седмия месец начинаха да възнасят се Господу. Но на Господния храм още не бяха турени основите и начинаха да дават пари на каменоделци и дърводелци, и ястие, питие, и дървено масло на сидонци и тирци, за да доставят кедрово дърво от Ливан по море, в Яфа, с позволение на Кира, цар Персийски. На втората година след идването си и Господен господин Ферусалим, на втория месец Зоробавел, син Салатиилев и Иисус син Йоседеков и другите им братя, свещеници и левити, и всички дошли от плен Ферусалим, Ториха начало и поставиха левити от 20 години нагоре, които да надзирават работите при дома Господен. И залегнаха Иисус, синовете му и братята му, Кадмиил и синовете му, синове юдини, като един човек да надзирават работниците при дома Господен, а те и същи синовете Хенадодови, синовете им и братята им левити. Когато зидарите положиха основите на храма Господен, поставиха свещеници с одежите им и и левити, синове Асафови с кимвали, за да славят Господа по наредбите на Давида, цар Израилев. И начинаха да пеят по зареда. Хвалете и славете Господа, защото е благ, защото милостта му към Израиля е довека. И целият народ възклицаваше грамогласно славяки Господа, задето се туриха основите на Господния дом. Обаче мнозина свещеници и левити и отценачалници, старци, които бяха видели прежния храм, сега, като се основаваше новият храм пред очите им, плакаха с глас, но мнозина и възклицаваха грамогласно от радост. И народът не можеше да различи радостните възклицания от плачевния вик народен, защото народът възклицаваше високо и гласът се чуваше надалеко. Глава четвърта Враговете Юдини и Вениаминови чуха, че върналите се от плен, градят храм на Господа Бога Израилев. И дойдоха те при Зорова Велия и при оценачалниците и им казаха, ще градим и ние с вас, защото и ние като вас прибягваме към вашия бог и не му принасяме жертва от дните на Асардана, сирийски цар, който ни пресели тук. Отговориха им Зорова Вел и Исус и другите оценачалници израилски, не бива да градите заедно с нас дом на нашия бог, ние сами ще градим дом на Господа Бога Изрилев, както ни заповеда Кир, цар Персийски. Тогава народът на оная земя взе да отслабя ръцете на юдейския народ и да му пречи в градежа, и подкупваха съветници против тях, за да разрушат предприятията им през всички дни на Кира цар Персийски, до царуването на Дария цар Персийски, а в царуването на Ахашвероша, в началото на царуването му, написаха обвинение против жителите на Юдея и на Иерусалим. Също и в дните на Артаксеркса писаха Бишлам Митридат, Табел и други техни другари до Артаксеркса, цар Персийски. Писмото бе написано с сирийски букви и на сирийски език. Рехум, съветник и Шимши и писар, писаха такова писмо против Ярусалим до цар Атарксеркса. Еди кога си Рехум съветник и Шимшай и писар и други техни другари? Динейци, афарсахейци, тарпелейци, апарси, арехейци, вавилонци, сусанци, даги еламитци и други народи, които пресели великият и славният Аснафир Сенахирим и засели в градовете Самарийски и в другите градове от вътреката и прочее, ето препис от писмото, което пратиха нему до цар Артаксеркса, твоите раби човеците, които живеят от вътреката и прочее. Да знаеш, царю, че юдеите, които излязоха от тебе и дойдоха при нас в Ярусалим, градят той е бунтовен и лош град, и правят стени, чието основи вече поправиха. Но да знаеш, царю, че ако този град бъде построен и стените му възстановени, те няма да плащат ни данък, ни берия, нито мито и царската казна ще има загуба. А понеже едем Соло от царския дворец и не можем да гледаме тая загуба за царя, за това пращаме известие на царя. Нека потърсят в паметната книга на бащите ти и ще намериш тая паметна книга и ще узнаеш, че този е град е град бунтовен и пакостен за царете и областите и че в него са ставали бунтове от старо време, поради което този град биде и опустошен. Затова обаждаме на царя, че ако този град бъде дограден и стените му доправени, то след това няма да имаш владени от вътреката. Царят проводи отговор на Рехума, съветника и Шимшая, писаря, и на другите им другари, които живеят в Самария, и в другите градове от вътреката, мир и прочее. Писмото, що ми пратихте, биде ми разумливо, прочетено... И аз заповядах, и търсиха, и намериха, че този град още от старо време се бунтувал против царете и в него ставали размерици и вълнения, и че в Ерусалим имало силни царе, които владеели цялата задречна област и които взимали данък, бери и мито. И тъй дайте заповед тия човеци да престанат да работят и този град да се не гради, докъде не заповядам аз. Бъдете внимателни, да не изпуснете нещо от пред очите си. Защо да се допуска да расте злото във вреда на царете? Щом писмото на цар Артаксеркса биде прочетено пред Рехума и Шимшая, писар, и другарите им, те незабавно отидоха в Ерусалим при юдеите и със силно въоръжена ръка им спряха работата. Глава 5. Но пророк Агей и пророк Захария, син на Ада, говориха на юдеите в Юдея и Ерусалим пророчески речи в името на Бога Израилев. Тогава станаха Зорова Вел, син Салатиилев и Исус син Йоседеков и почнаха да градят Божия дом в Ерусалим и с тях Божиите пророци, които ги подкрепяха. В това време дойдоха при тях Татнай, областен началник от вътреката, и Шетар Бознай с другарите си им казаха тъй, кой ви позволи да градите този дом и да доправите тие стени? Тогава ние им казахме имената на човеците, които градяха това здание, но окото на техния бог беше над старешните юдейски. И уния не им запретиха, докле работата ни отиде до Дария и докле не дойде решение по тая работа. Ето съдържанието на писмото, което прати Татнай, затречен областен началник и шетар Бознай с другарите си, Афар Сахейци, отвътреката до цар Дария. В съобщението, което пратиха до него, ето що бе написано до цар Дария, всякакъв мир. Да знаеш, царю, че ние ходихме в Яроселимската област при дума на великия бог, градят го с големи камъни а в стените туре дървета. Тая работа върви бързо и успява в ръцете им. Тогава попитахме уния старейшини и им казахме тъй, кой ви позволи да градите този дом и да доправяте тия стени. Освен това попитахме ги и за имената им, за да ти обадим и напишем имената на главните от тях. Те ни отговориха с такива думи. Ние сме раби на Бога на небето и земята и градим дом, който беше съграден много години преди това и великият цар Изрилев го строи и довърши. А когато бащите ни разгневиха Бога Небесни, той ги предаде в ръката на Навуходоносора, цар Вавилонски халдеец, той разруши този дом и пресели народа във Вавилон. Но в първата година на Кира, цар Вавилонски, цар Кир позволи да се построи този дом Божий. Още и съдовете на Божия дом, златни и сребърни, които Навуходоносор бе изнесъл из Иерусалимския храм и занесъл беше във Вавилонския храм, цар Кир изнесе от Вавилонския храм, и ги даде сброй на шешба цара, когато назначи за областен началник и му каза «Вземи тия съдове, пъйди и ги занеси в Ерусалимския храм и нека Божия дом се строи на своето място». Тогава той шешба цар дойде и тури основите на Божия дом в Ерусалим. От тогава и до сега се строи и още не е свършен. И тъй, ако е на царя благоугодно, нека потърсят дума на царските съкровища там в Вавилон. Наистина ли цар Кир е позволил да се гради този дом Божий в Ерусалим и нека ни допратят царската воля върху това. Глава 6. Тогава цар Дари даде заповед и търсиха в Вавилон и в книгохранилището, дето туреха съкровищата. И намериха в Екбатана, в двореца, който е в област Мидия, един свитък и в него писано тъй. Да се помни, в първата година на цар Кира, цар Кир даде заповед за дума Господен в Ярусалим нека се гради дом на онова място, дето принасят жертви, и нека му се турят здрави основи, висината му 60 лакти, ширината му 60 лакти, три реда големи камъни, един ред дървета, а разноските нека се дават от царския дом. Още и съдовите на Божия дом, златни и сребърни, които Навуходоносор е изнесъл из Яроселимския храм и отнесъл във Вавилон, нека се върнат и занесат в Яроселимския храм, и да бъдат наместени в Божия дом всяко и на своето място. Затова Татнаие, задречен областен началнико, и Шетар Бознаие с другарите си, Афарсахейци от зад реката, отстранете се оттам. Не спирайте работата при Божия дом. Нека юдейският областен началник и юдейските старешини да градят Той Божий дом на мястото му. И от мен се дава заповед с какво трябва да помагате на тия старейшини юдейски в градежа на тоя дом Божий, а именно? От царски имот, от затречния данък, веднага взимайте и давите на тия човеци, да да се не спира работата. И колкото трябва тълци ли, овни или агента за всесъжение на Бога Небесни, също и пшеница, сол, вино и дървено масло, според както кажат свещениците Иерусалимски, нека им се дава всякой ден без задръжка, да принасят жертва приятна на Бога Небесни и да се молят за живота на цари и синовете му. Пък аз давам заповед, който човек измени тая наредба, да извадят града от къщата му, да го издигнат и прикуват на нея, а къщата му поради това да се обърне в развалини. И Бог, чието име обитава там, да повали всякой цар и народ, който би протегнал ръка, да измени това за вреда на този дом Божий в Ерусалим. Аз, Дари, дадох тая заповед, да бъде точно изпълнявана. Тогава Татнай, задречен областен началник, Шетар Бознай и другарите им, вършиха точно тъй, както заповяда цар Дарий. И юдейските старешни градяха и успяваха според пророчеството на пророк Агей и Захария, син на Ада, съградиха и свършиха според волята на Бога Изрилев и според волята на Кира, Дария и Артаксеркса, царе Персийски. Свършен бидее Тоя е дом на третия ден от месец Адар, в шестата година от царуването на цар Дария. И синовете Израилеви, свещеници, левите и други, които се бяха върнали от плен, извършиха с радост освещението на Тоя Божий дом и принесоха при освещението на Тоя Божий дом 100 вола, 200 овена, 400 агнета и 12 козли в жертва за грех на цял Израил, според броя на колената Израилеви и поставиха свещениците според отделенията им и левитите според сметките им за Божия служба в Ярусалим, както бе заповядано в книгата Моисеева. И върналите се от плен направиха Пасха в 14-я ден на първия месец, защото свещениците и левитите се бяха очистили, те всички до един бяха чисти и заклаха паскални агнята за всички върнали се от плен, за своите братя свещеници и за себе си, и ядоха синовете Израилеви, които се бяха върнали от преселението, и всички, които се бяха отделили към тях от нечистотата на земните народи, за да прибягват към Господа Бога Израилев. И празнуваха с радост празника Безкласници седем дена, защото Господ ги зарадва и обърна към тях сърцето на Асирийския цар, за да подкрепи ръцете им приграденето на Дома Господен Бога Израилев. Глава 7. След тия събития в царуването на Артаксеркса, цар Персийски е Син на Серая, син на Азария, син на Хелкия, син на Шалома, син на Садока, син на Ахитува, син на Амария, син на Азария, син на Мариота, син на Захария, син на Узия, син на Букия, син на Авишуя, син на Финееса, син на Елеазара, син на първосвещеник Аарона. Този Ездра излезе от Вавилон. Той беше книжник и знаеше закона му Исеев, даден от Господа Бога Израилев. Царят му даде всичко по желанието му защото ръката на Господа Неговия Бог беше над Него. С Него отидоха в Ярусалим и някои синове Израилеви, и свещеници, и левити, и певци, и вратари, и нетиней в седмата година на цар Артаксеркса. Той дойде в Ерусалим на петия месец, седмата година на царя, защото в първия ден на първия месец бе почнал излизането от Вавилон, а в първия ден на петия месец той дойде в Ярусалим благодетелната ръка на Неговия Бог беше над Него. Защото Ездра бе разположил сърцето си да изучава закона Господен, да го изпълнява и да учи в Израиля на закон и правда. Ето съдържанието на писмото, което цар Артаксеркс даде на Ездра, свещеник и книжник, който учеше в Израиля на заповедите Господни и на законите му. Артаксеркс, цар на царете до Ездра свещеника, съвършен учител по закона Небесния Бог и прочие. Дадох заповед, защото в царството ми всеки от народа Израилев и от Неговите свещеници и левити, който желая да иде в Ярусалим да тръгне с Тебе, понеже се пращаш от Царя и от Седемте Му съветници, да разгледаш Юдея и Ярусалим според закона на Твоя Бог, който е в ръката Ти, и да занесеш среброто и златото, което царите и съветниците Му пожертваха на Бога Израилев, чието жилище е в Ярусалим, и всичкото сребро и злато, което ще събереш по цялата област Вавилонска, заедно с доброволните приноси от народа и свещениците, които пожертват за дума на своя Бог, който е в Ерусалим. То веднага купи за тия пари волови, овни, агните и хлебни приноси към тях и възлияния за тях и ги пренеси върху жертвеника в дума на вашия Бог в Ерусалим. А каквото ти, и братята ти, намерите за добре да направите от останалото сребро и злато, по волята на вашия Бог правете. Съдовете пък, които ти се дадоха за служба в дума на твоя Бог, служи пред Бога Ярусалимски. И друго, що е потребно за дума на твоя Бог, каквото признаваш за нужно, давай от дума на царските съкровища. И аз, цар Ата Церц, давам заповед до всички ковчезници, които са отвътре реката, всичко, що поиска от вас е здра, Свещеник и учител по закона на Бога Небесни, незабавно, давайте. Сребро до 100 таланта, пшеница до 100 кора, вино до 100 бата и пак до 100 бата дървено масло, а сол без да се определя количеството. Всичко, което е заповядано от Бога Небесни, трябва да се върши грижливо за Неговия дом. Гледайте да не протегне някой ръка върху дума на Бога Небесни, за да не падне гневът му върху царството, царя и синовете му. Казвам ви, за да знаете, че на никого от и левитите, певците, вратарите, нетинеите и служащите при този дом Божий не бива да се налага ни данък, ни берия, ни мито. А ти е здра, според мъдростта на твоя Бог, която е в ръката ти, Постави управители и съди, за да съдят целия народ от вътреката, всички, които знаят законите на Твоя Бог, а които не знаят, учете ги. А който не изпълнява закона на Твоя Бог и закона царски, той е незабавно да се осъжда, било на смърт, било на заточение, било на парична глоба или на затвор в тъмница. Благословен да бъде Господ Бог на отците ни, който вложи в сърцето на царя да украси дома Господен, що е в Ерусалим, и който склони към мене милостта на царя, на съветниците Му и на всички силни князе цареви. И аз се ободрих, понеже ръката на Господа моя Бог беше над мене и събрах главатарите Израилеви, за да отидат с мене. Глава 8. Ето от се началниците и родословието на уния, които излязоха с мене от Вавилон, в царуването на цар Артаксеркс. От финесовите синове Гирсон, от итамаровите синове Даниил, от Давидовите синове Хатуш от Шеханиевите синове, от Парошевите синове Захария и с него по родословния списък 150 души от мъжки пол. От Пахат Муавовите синове Елехоенай, син Зерахия и с него 200 души от мъжки пол. От синовете на Затоя Шехания, син Яхазиилов и с него 300 души от мъжки пол. От Адиновите синове Евет, син Йонатанов и с него 50 души от мъжки пол от Еламовите синове, Ешая, син на Атали, и с него 70 души от мъжки пол, от Сафатиевите синове, Зевадия, син Михаилов, и с него 80 души от мъжки пол, от Йоавовите синове, Овадия, син Ехиелов, и с него 280 души от мъжки пол, от синовете на Ваания, Шеломит, син на Йосифия, и с него 160 души от мъжки пол, от Беваевите синове, Захария, син Беваев, и с него 28 души от мъжки пол, от Азгадовите синове Йоханан, син Хакатанов, и с него 110 души от мъжки пол, от синовете Адоникамови излязоха последните от тях, ето имената им Елифелет, Ейел и Шемая, и с тях 60 души от мъжки пол, от Бигваевите синове Утай и Забут, и с тях 70 души от мъжки пол. Събрах ги при реката, която се втича в Ахава, и там престояхме три дни, и когато прегледах народа и свещениците, не намерих там никого от левиевите синове. Тогава пратих да повикат Елиезера, Ариела, Шемая, Елнатана, Арива Елнатана, Натана, Захария и Мешулама, главните и Йоярива и Елнатана учените, и дадох им поръка до Идо, главния в местността Касафия, и научих ги, какво да говорят на Идо и братята му, Нетиней в местността Касафия, за да ни доведат служители за това на нашия Бог. И те ни доведоха, понеже благодетелната ръка на нашия Бог беше над нас, един умен човек от синовете на Махлия, син на Левия, син на Израиля, именно Шеревия с синовете му и братята му, 18 души, и Хашавия и с него Ешая от синовете Мерариеви, неговите брати и техните синове 20 и от нетинеите, които бе дал на Давид и кнезете му за прислуга на левитите, 220 нетинеи, всичките бяха означени поименно. Тогава прогласих там пост при река Ахава, за да се смирим пред лицето на нашия Бог и да измолим от него честит път за себе си, за децата си и за всичкия наш народ, понеже ми беше срамно да искам от царя войска и конници да ни пазят от врага по пътя, защото ние, когато говорихме с царя, казахме, Ръката на нашия Бог е благодетелна за всички, които прибягват към Него, а над всички, които го оставят, стои силата му и гневът му. И тъй ние постихме и молихме нашия Бог за това и Той ни послуша. Тогава удирих 12 души от началниците на свещениците, Шеревия и Хашавия, и с тях десетмина от братята им. И предадох им стеглилка, среброто и златото и съдовете, всичко, що бе пожертвано за дума на нашия Бог, каквото пожертваха царят, съветниците му, князете му, и всички израелтяни, които бяха там. И предадох в ръцете им стеглилка сребро, 650 таланта и сребърни съдове за 100 таланта, злато 100 таланта, златни чаши 20 за 1000 драхми и два съда от най-добра бляскава мед, ценима като злато. И казах им, вие сте светиня Господу, и съдовете са светиня, и среброто, и златото, доброволен принос на Господа Бога на отците ви, бдете и запазете това, докле го предадете стеглилка на началниците, над свещениците, левитите и отценачалниците Израилеви в Ерусалим, съкровищницата при дома Господен. Свещениците и левитите приеха претегленото сребро, злато и съдове, за да ги изнесат в Ерусалим в дома на нашия Бог. Тогава тръгнахме от река Ахава на 12-я ден от първия месец, за да идем в Ерусалим, и ръката на нашия Бог беше над нас и ни завардеше от неприятелска ръка, и от уния, които ни причакваха по пътя. И стигнахме в Ерусалим, дето престояхме три дни. На четвъртия ден предадохме стегло, среброто, златото и съдовете в дума на нашия Бог, в ръцете на свещеник Меремота, син Уриев, и с него на Елиазара, син Финеесов, и с тях на Йозавада, син Иисусов, и на Ноадия син Винуев Плевити. Всичко с брой и стегло, и всичко претеглено, без същевременно записано. Дошлите от плен преселници принесоха всесъжение Богу Изрилево, 12 тълци за цял Изрил, 96 Вена, 77 Агнета и 12 Козела в жертва за грях. Всичко това за всесъжение Господу. И предадоха царските заповеди на царските сатрапи и на затречните областеначалници, и те почетоха народа и дома Божий. Глава 9. Като се свърши това, началниците се приближиха до мен и казаха, Народът Израилев и свещениците и левитите не са се отделили от другоплемените народи с техните гносоти, от хананейци, хетейци, ферезейци, явусейци, амонци, муавци, египтени и аморейци, защото взеха техни дъщери за себе си и за синовете си. Светото семе се смеси с другоплемени народи и при това ръката на най-видните и най-главните беше първа в това беззаконие като чух тия думи, раздрах долната си и горна дреха, скубех космите на главата и на брадата си и седях печален. Тогава се събраха при мене всички, които се побояха от думите на Бога, изрелев поради престъпленията на преселниците, и аз седях печален до вечерната жертва. А през време на вечерната жертва станах от мястото на моето тъгуване и с раздрана долна и горна дреха паднах на колене и прострях ръце към Господа моя Бог и казах Боже мой, срам ме е и страх ме е да повдигна лице към Тебе, мой Боже, защото беззаконията ни се натрупаха до над главата и вината ни нарасна до небесата. От дните на отците ни до днес ние сме в голяма вина и поради нашите беззакония бидохме предадени ние, царете ни, свещениците ни, в ръцете на другоземни царе, на меч, в плен, на разграбване и похула, както е и сега. И ето след малко време ни се дарува милост от Господа нашия Бог, който остави у нас неколци на оцеляли, и ни даде да се утвърдим в мястото на светинята му, просвети ни очите нашият Бог, и ни даде да се съживим малко в робството си. Ние сме роби, но и в робството си нашият Бог не ни остави. Той наведе към нас милостта на персийските царе, да ни дадат да се съживим, да въздигнем дума на нашия Бог, да го подновим от развалините му, и дадоха ни ограда в Юдея и в Ярусалим. А сега какво да кажем, Боже наш, след това, защото ние отстъпихме от Твоите заповеди, които ни даде чрез Твоите раби, пророците като каза. Земята, в която отивате, за да я завладеете, е земя нечиста. Тя е омърсена с нечистотиите на другоплемените народи, с техните гносоти, с които се е напълнили от край до край с мръсотиите си. Затова не давайте дъщерите си за синовете им, и дъщерите им не вземайте за синовете си, и не търсете мира им, нито благата им до века, за да се утвърдите и храните с благата на тая земя и да я предадете в наследство на синовете си до века. И след всичко, що ни сполетя поради лошите ни дела и поради голямата наша вина и защото ти, Боже наш, ни пощади не според беззаконието ни и ни даде такова избавление, нима пак ще нарушаваме твоите заповеди и ще влизаме в родство с тия отвратителни народи. Не ще ли се прогневиш нам, дори до погубване, тъй, че да няма оцеление и да няма спасение. Господи Боже Изрилев, ти си праведен, защото ние оцеляхме до днес. И ето ние сме в беззаконията си пред Твоето лице, макар, че след това не би трябвало да стоим пред Твоето лице. Глава 10 Докле е здрата и се молеше и изповядваше, плачейки и мятеки се пред Божия дом, стече се при него твърде голямо събрание от израилтяни, мъже, жени и деца, защото и народът плачеше много. Тогава се обади Шехания, син Ехиилов от синовете Еламови, и каза на Ездра: Пригрешихме пред нашия Бог, че си взехме другоплеменни жени от народите на тая земя, но има още надежда за Израиле в тая работа. Да сключим сега завет с нашия Бог, че по съвета на моя Господар и на уния, които благоговеят пред заповедите на нашия Бог, ще напуснем всички жени и родените от тях деца, и да бъде по закона стани, защото това е твое дело и ние сме с тебе, бъди бодър и работи. Тогава стана ездра и поръча на началниците, над свещениците, левитите и цял Израил да положат клетва, че ще направят тъй. И те положиха клетва. Стана ездра и тръгна от Божия дом за в жилището на Йоханана, Елия Шивовия син и стигна там. Хляб не ядеше и вода не пиеше, защото плачеше, за престъпленията на преселниците. И разгласиха в Иудея и в Ярусалим на всички, които бяха в плен, да се съберат в Ярусалим. А който не дойде в три дни, да бъде наложено заклятие по решение на началниците и старейшините върху целия му имот, и сам той ще бъде отлъчен от обществото на преселниците. И в тия три дни събраха се в Ярусалим всички жители на Иудея и на земята Вениеминова. Това беше в деветия месец. На 20-я ден от месеца седеше целият народ на стъгдата пред Божия дом и трепереше, както поради тая работа, тъй та от дъждовете. Тогава свещеник Ездра стана и им каза: Вие направите престъпление, като си взехте другоплеменни жени, и с това увеличихте вината на Израиля. Затова покайте се пред Господа Бога на вашите отци и изпълнете волята му: отлачете се от народите на тая земя и от другоплеменните жени. Цялото събрание отговори и каза висок глас, както каза, тъй ще и направим. Но народът е многоброен, и времето е сега дъждовно, та не може да се стои на улицата, па и тая работа не е ни за ден, ни за два, защото ние се грешихме много в тая работа. Нека нашите началници бъдат заместници на талото общество и всички в нашите градове, които са взели другоплеменни жени, да идва тук в уреченото време, заедно с тареите и съйдеите на всеки град, докле се не отвърне от нас пламения дняв на нашия Бог поради това нещо. Тогава се заеха с това Юнатан, син Асаилов и Ягзеия, син Тиквов, а Мешолам и Шафтай Левит бяха техни помощници. Та сториха излезлите от плен, отредени бяха за това свещеник Ездра, отце началниците от всяко тяхно поколение и всички бяха именувани по име. Те се събраха на заседание в първия ден на десетия месец, за да изследват тая работа. И свършиха изследването за всички, които бяха взели другоплеменни жени, към първия ден на първия месец. И намериха се от свещеническите синове, които бяха взели другоплеменни жени от синовете на Исуса, сина Йоседеков и братята му Маасея, Елиезер и Яриф и Гедалия. Те дадоха ръката си за уверение, че ще напуснат жените си и че като виновни, принесат жертва един овен за вината си. От Имеровите синове Ханани и Завадия, от Харимовите синове Маасея, Елия, Шемая, Ехиил и Узия, от Пашхуровите синове Елиоенай, Маасея, Исмаил, Натанаил, Йозават и Еласа, от Левитите Йозават, Шимей и Келая, той е и Клита, Патахия, Юда и Елиезер, от певците Елиешиф, от вратарите Шалум, Телем и Ури, а от израилтяните, от парошовите синовера Рамая, Изия, Малхия, Миамин, Елиазар, Малхия и Веная. от синовете Еламови, Матания, Захария и Ехиел, Авди, Иремот и Елия, от синовете Затови, Елиоенай, Елияшив, Матания Иремот, Зават и Азиса, от синовете Беваеви, Йоханан, Хананія, Забвай і Атлай, от синовете і Мешулам, Малух, Адая, Яшуф, Шеал і Єрамот. от синовете на пахат Моава, Адна, Хелал, Веная, Маасея, Матанія, Веселіїл, Бінуї і Манасія. От синовете Харімові, Элиезер, Ішія, Малхія, Шемая, Сим, Веніамін, Малух, Шемария. От синовете Хашумови. Матнай, Матата, Зават, Елифелет, Еремай, Манасия и Шимей. От синовете Ваниеви. Маадай, Амрам и Уел. Бенайя, Бидия, Келухи, Ванея, Меремот, Елиашиф, Матания, Матнай и Асай. Вани, Бинуи, Шимей, Шелемия, Натан, Адая, Махнатбай, Шашай, Шарай, Азариел, Шелимиеху, Шемария, Шалум, Амария и Йосиф, от синовете Невови, Йееел, Мататия, Зават, Зевина, Ядай, Йоел и Беная. Всички тия бяха си взели другоплеменни жени и някои от тия жени бяха родили деца.